проблеми с врата. От тук до раменете. With the neck in this part. На затруднено движение, затруднено така. Така затруднено, особено ето така. Нагоре. Лявата страна. Very much. От the ето тук. Left side. Left side. More than right side. И започна сутрин главоболие. Както и да спя, на твърдо, на меко, без възглавница, започна главоболие, което е пак в лявата половина на главата. Отскоро, при някакво движение така, ме боли до лаката. И нямам power да хвана и да стисна. И някаква болка в върховете на пръстите. И се обажда и коляното. Дясното коляно. Казвам се Диана, на 66 години съм. Идвам тук от един месец и половина. С голям проблем в дясната ръка и врата. Ръката не може да хвана нищо. Сега нещата са много по-добре. А за врата направо съм изумена колко по-добре. Така вече мога да въртя врата. Не ме боли толкова. Определено много добре. Много добре.